колко хубава ми беше косата. О, не се тревожи. Ще се върне още по-красива. Обещавам. За сега, ето какво правим ние на Волта за Шанила. Видя ли? Не е ли красиво? Да. Не е нужно да ги носиш. На Сирис не си покриваме Шанила косата с лъскави дрънкулки. И без това най-хубавото на Шанила са партитата. Не мога да направя парти за нещо, което трябва да е тайна. А и как ще се покажа пред Леля Елън? Като не можем да направим истинско парти, ще си направим тайно. Ще си се забавляваме сами. Виж, ето това е моята Шанила. Еха, изглеждаш невероятно. Може би прекалих с камбанките в косата, но бях по-малка. Не се контролирах особено. Само тогава ли? Ами ти, Талия, покажи ни твоята Шанила. Нямам снимки от нея. О, хайде! Сигурна съм, че имаш поне една някъде. Не, нито една. Ние приемахме Шанила много сериозно. Хей! Това е лично! Не!